Ерик искаше да се бие с мен. Не е вярно. Той искаше да нарани кучето на Стилбек. Ерик, какво съм ти казвала за боя с брат ти? Той започна. И наговори на госпожа Нолан всякакви лоши неща. Не съм. Браво, Ерик. Сега тази кучка ще мърмори колко лоша майка съм. Това ли искаш? Нищо не съм казал. Ако искате да плувате, обуйте си банските. Престани, тъпак. Бриана. Бриана. Здравей. Здрасти. Здравей, Барбара. Исках само да ти кажа какво стана. Дай, чакай малко. Момчета, седнете до басейна, докато приключа. Излязох да полея цветята и видях Макс седнал върху Ерик и го удряше по лицето. Момчетата са си момчета, боричкат се. Не беше точно така. Отгледала съм 3 момчета и знам какво е боричкане. Това беше по-сериозно. Макс, мама каза да седнем до басейна. Момчета, излезте от басейна. Господи, виж, Ерик искаше да се бие с мен. Не е вярно. Той искаше да нарани кучето на Стилбек. Ерик, какво съм ти казвала за боя с брат ти? Той започна. И наговори на госпожа Нолан всякакви лоши неща. Не съм. Браво, Ерик. Сега тази кучка ще мърмори колко лоша майка съм. Това ли искаш? Нищо не съм казал. Ако искате да плувате, обуйте си банските. Престани, тъпак. Бриана. Бриана. Здравей. Здрасти. Здравей, Барбара. Исках само да ти кажа какво стана. Дай, чакай малко. Момчета, седнете до басейна, докато приключа. Излязох да полея цветята и видях Макс седнал върху Ерик и го удряше по лицето. Момчетата са си момчета, боричкат се. Не беше точно така. Отгледала съм 3 момчета и знам какво е боричкане. Това беше по-сериозно. Макс, мама каза да седнем до басейна. Момчета, излезте от басейна. Господи, виж, Ерик искаше да се бие с мен. Не е вярно. Той искаше да нарани кучето на Стилбек. Ерик, какво съм ти казвала за боя с брат ти? Той започна. И наговори на госпожа Нолан всякакви лоши неща. Не съм. Браво, Ерик. Сега тази кучка ще мърмори колко лоша майка съм. Това ли искаш? Нищо не съм казал. Ако искате да плувате, обуйте си банските. Престани, тъпак. Бриана. Бриана. Здравей. Здрасти. Здравей, Барбара. Исках само да ти кажа какво стана. Дай, чакай малко. Момчета, седнете до басейна, докато приключа. Излязох да полея цветята и видях Макс седнал върху Ерик и го удряше по лицето. Момчетата са си момчета, боричкат се. Не беше точно така. Отгледала съм 3 момчета и знам какво е боричкане. Това беше по-сериозно. Макс, мама каза да седнем до басейна. Момчета, излезте от басейна. Господи, виж,